Няма договорени количества природен газ от октомври нататък. Служебното правителство започва спешни преговори с Газпром и Азербайджан. За септември има осигурени количества газ. От октомври нататък обаче няма такива. И нагнетихме отношенията с Русия до краен предел. Такова нещо никога не е било. Ние изгонихме всички дипломати, прекратихме всякаква комуникация, водени са някакви безобразни преписки. Така че ситуацията в момента с Газпром Експорт изобщо не е розова. Семейство загина след удар от мълния край Гигинци. Хората, прибирайки се от манастира, са свърнали тук да се подслонят и тук ги е застигнала лошата участ да падне мълния. Просто аз си мисля, че и те не са искали да се подслонят под някое дърво с тази цел, като са мислили, че тук ще бъде безопасно мястото. А оцелялата след удар на мълния в Приморско Теодора подходи с чувство за хумор. Като ударена от гръм, както казах, колкото мога да кажа, възстановявам се, опитвам се, оправям се, нали, затруднявам се понякога, но гледам с усмивка на нещата, с шега. Проливни дъждове наводниха Карлово. Улиците се превърнаха в ръки. Нова опасна мода сред децата. Вместо весели балони, никотинови пакетчета. След убийството на Дарья Дугина, Русия обвини украинските служби, според разследващите, извършител е Наталия Вовк. Започват новините в 20. Добър вечер, аз съм Десислава Пейчева. Първо към новина от последния час. Много тежка катастрофа на пътя. Джип и цистерна се обърнаха в района на Ботевградското село Скравена. Шестима души са пострадали, са откарани в болница. Две от тях са деца с черепно-мозъчни травми. Може да има и други ранени. Изпратени са екипи на полицията и на пожарната. Движението в района е затруднено. Наш екип ще бъде на мястото на инцидента. Очаквайте подробности в новините в 21. България ще възобнови преговорите за газ с руската Газпром. Това стана ясно от изявление на енергийния министър Росен Христов. След заседание на кризисния щаб в енергетиката беше обявено, че няма осигурени достатъчни количества газ за октомври. Очаква се обаче от тогава да заработи интерконектора с Гърция. За да тръгне газ по него започват и преговори с Азербайджан. Още за мерките срещу газовата криза, сега от Запрян Запрянов. Заседанието на кризисния щаб продължи 2 часа, а след него става ясно, България ще направи завой обратно към Газпром. От служебната власт аргументираха защо това се налага. По техните думи не са били запазени достатъчно на брой слотове за разтоварване на корабите с втечнен американски газ, поради което щатите са отпаднали като опция, докато Газпром е останал варианта за доставка на синьо гориво, при това на приемливи цени. И така вместо 7 България ще закупи само един от американските танкери, но и те се оказват недостатъчни на прага на зимата, поради което беше взето и друго решение България да започне разговори с Азербайджан за удвояване на количествата. На този фон и синдикати, и работодатели заговориха в един глас. По техните думи, в едните месеци, ако цената на природния газ остане над 250 лева за мегаватт час, то много предприятия ще фалират. Според служебната власт, времето пред България за решаване на газовия ребус изтича. Затова било ред за кардинални решения. Газпром Експорт моментално става вече абсолютно валидна опция, с която почнем да преговаряме. По думите на енергийния министър, преговорите ще бъдат тежки. Много е трудно да се преговаря, да накараш някой да даде евтин газ, когато цената на борсата в Европа е в пъти по-висока. Не си мислете, че това, което трябва да направим, е да звъним един телефон на Газпром Експорт и да им кажем, хора, почваме да плащаме по формулата, по която сте ни изпратили. Опцията Газпром се завърнала на масата, защото България няма резервиран капацитет за разтоварване на всички танкери с американски втечнен газ. Според служебната власт, времето им стигнало само за един слот. Затова ще получим и само един танкер. Направихме невъзможното да организираме дори този един единствен слот. Вие не можете да си представите каква кореспонденция и какво звънение беше. Не мога да разбера предишното правителство и предишното ръководство на Българгаз какво са правили от април месец до сега.
паралелно с Газпром започват и разговори с Азербайджан. Имаме индикация, че са готови да увеличат доставките до 50% от това, което сега получаваме. Без удвоените количества азербайджански газ и без синьо гориво от Газпром, България щяла да се изправи пред тежка зима. За септември има осигурени количества газ. От октомври нататък обаче няма такива. Освен въпроса, свързан с осигуряване на тези количества, ние трябва да направим това на най-добрата цена. И бизнесът, и синдикатите бяха категорични в едно. Под добра цена разбират около и под 250 лева за мегаватт час. При цена над 250 лева за газа, това би означавало затваряне на предприятия. 200 лева на мегаватт час за следващите месеци са постижими цени, а 250 лева за мегаватт час е пределна цена, над която трябва да се търсят възможности за компенсиране. От кризисния щаб отговориха, че в бюджета има заложени компенсации за бизнеса, но без работещ парламент те ще останат само на хартия. А за да се постигне цена на газовия микс от около 250 лева за мегаватт час, роля ще изиграе и интерконекторът. Много е важно 72-часовите изпитания да се направят с истински газ, който тече от гръцката система до нашата, с симулация на авария. Ако интерконекторът с Гърция не заработи от 1 октомври, следващата възможна дата е 1 ноември. И още нещо важно. По думите на енергийния министър, през идната година ще бъдат проведени търгове за запазване на слотове в Турция. България ще участва в тях и ако съответно бъде резервиран капацитет за разтоварване на гориво, то отново на дневен ред може да бъде разгледана офертата от Съединените американски щати. Но всичко това към момента е в далечна перспектива. Запрян Запрянов за кризата с газа. Благодарим ти. Решението за нови разговори с Газпром разпали искрите на политическата сцена. Някои от партиите видяха решение на проблема с газовите доставки, други – задълбочаване на проблема. Стигна се и до размяна на обвинения от Ванина Неткова. Ще разберем сега. Обвиненията на политическата сцена прехвърчаха във всички посоки. Служебното правителство посочи, че наследството от предишните управляващи кабинета Петков не им е оставил друга опция, освен да потърсят обратен път към доставките на газ от Русия. От Продължаваме промяната обаче не се съгласиха и заявиха, че те са работили за това и са успели да осигурят достатъчно алтернативни доставчици. От ГЕРБ пък поискаха разследване на действията на бившите управляващи, а други партии влязоха в спор. Ще станем ли сега заложници на Русия? Новината, че страната ни ще търси обратен път към руския газ, раздели партиите на две групи – за и против. Това е една голяма грешка. Това е опасен завой към Москва, който ще има сериозни последствия. Това е единствения шанс. И това трябва да се случи максимално скоро и бързо. В мотивите си от Демократична България посочиха, че има достатъчно надеждни доставки на природен газ към страната ни и без Газпром, и дадоха пример. Имаше алтернатива, тя беше тези 7 танкера, тя беше разширявана на доставките от Азербайджан, тя беше купувана на свободни количества от Турция, каквито има. Вместо това служебният кабинет тръгна по най-грешния опасен път да преговаря с Москва. От Възраждане са на противоположната страна. Според тях няма как да има гаранция за зимния сезон, ако към България не потече синьо гориво от Русия. Но предупредиха, че може и да не е толкова лесно. За всичко друго сме се постели, само не е завръщане обратно на преговори, защото всъщност ние трябва да водим два кръга от преговори. Единият кръг трябва да бъде за доизпълнение на договора, който в момента имаме с Газпром, който приключва на 31 декември обаче. И вторият е доста по-тежкият и доста по-сериозен за подписването на нов дългосрочен, поне 10 годишен договор. Решението на служебния кабинет даде повод и за атака от страна на ГЕРБ, които поискаха да разберат защо кабинетът Петков е оставил такова наследство по отношение на газовите доставки. Месеци наред повтаряме, че измамниците от промяната ще доведат държавата до катастрофа. Катастрофата е факт, няма газ нито за хората, нито за бизнеса. Ние смятаме, че тези действия от страна на промяната са умишлени и трябва да бъдат разследвани. От Продължаваме промяната обаче не видяха грешки в управлението си и заявиха, че те са гарантирали доставките през алтернативни източници до пролетта. Днес ни беше представено едно единствено решение, а именно Газпром експорт. Разговори с Газпром експорт са водени многократно и от редовния кабинет. Но това не даде резултат. Най-вероятно няма да даде резултат и сега, а зимният отоплителен сезон предстои.
сериозно трябва да се разгледат възможностите за алтернативни доставки. От БСП, които многократно призоваваха за възстановяване на преговорите с Газпром, днес запазиха мълчание. Сега поглед към обстановката навън. Потоп в Карлово след бурята този следобед. Част от улиците в града бяха залети от кални потоци, а местни реки излязоха от коритата си. Над града падна дъжд, равен на количеството за 3 месеца. Десетки къщи са наводнени, а водата завлече паркирани автомобили. Река премина и през двора на професионалната гимназия по железопътен транспорт и блокира 3 души от персонала. Стадиона в града също е частично наводнен, нанесени са материални щети, но няма данни за пострадали хора. Екипи на пожарната са обслужили 20 адреса след получени сигнали за наводнени имоти и сгради в ниската част на града. Дъждът вече е спрял и водата се оттича, щети от водата има и в съседния град Сопот. Трагедия след бурята през уикенда. Мълни убиха семейство в района на Брезнишкото село Гигинци. Инцидентът е станал в събота на пътя към Църногорския манастир. Синоптиците прогнозират опасно време с светкавици и през следващите дни. В ранния следобед събота, след разходка до Църногорския манастир, мъж и жена се прибират към село Гигинци. Пътя им пресича силна гръмотевична буря. И хората, прибирайки се от манастира, са свърнали тук да се подсунят. И тук ги е застигнала лошата участ да падне мълния. Просто аз си мисля, че и те не са искали да се подслонят под някое дърво с тази цел, като са мислили, че тук ще бъде безопасно мястото. След края на стихията ги намира техният съсед Валентин. Преди години подобна участ полетяла и неговото семейство. Аз не ходя на манастира, защото ми е неприятно. Преди 50 години горе гръм удари, дело ми. И възчитам тъпа. Толков удар. Загиналите съпруси са около 50 годишни и имат син на 19. Това е първи случай, но след като има първи случай, може да има и втори, и трети случай, и четвърти. Затова държавата трябва да вземе отношение на тези беседки или да ги премахнат, или да се сложат грамотводи. По маршрута им същия следобед минавал и Петър, но успял да намери подслон на време. Преминавах оттам и то е станало след половин час, разбрах за жалост. Започна буря, дъжд и аз се прибрах. Ние лично на стопанството горе имаме грамотводи. Сложени са, но сега, как да ви кажа, никой не е виновен за това нещо, което е останало, много жалко за хората. От Гигинския манастир ще отслужат молебен, за да няма подобни инциденти в планинския район. До кога ще продължава опасното време, попитахме синоптиците от Института по метеорология и хидрология. До петък трябва вниманието да ни е изострено за развитие на такава мощна облачност, гръмотевични бури. След това тенденцията е на постепенно разкъсване на облачността, подобрение на времето и повишение на температурите през почивните дни в началото на следващата седмица. За новините на Нова, Анна Ангелова. Животът на момичето, което беше ударено от мълния миналата седмица в Приморско, вече е вън от опасност. 18-годишната Теодора се възстановява в университетската болница в Бургас. Тя беше в кома почти 24 часа. Въпреки преживяното, вече се усмихва. С нея ни среща Цеца Алексова. Теодора беше ударена от мълния миналата седмица в Приморско, дни по-късно, изведена от реанимация и вече има сили дори да се шегува. Като ударена от гръм, както казах. Колкото мога да кажа, възстановявам се, опитвам се, оправям се. Нали, затруднявам се понякога, но гледам с усмивка на нещата, с шега. Не помни срещата с мълнията, която е поразила, докато била облегната на дърво. В същото време приятелят и още един мъж пишели двустранен протокол след леко ПТП. Буквално последното нещо, което помня е как съм на плажа. Топло е, слънчево е, пека си се с приятеля ми и това е. След това нито знам, че е валял дъжд, нито знам какво е станало, какво ПТП, какъв двустран, нищо, абсолютно нищо не помня.
Състоянието ѝ се подобрява с всеки изминал ден, а голяма заслуга има оказаната до лекарска помощ от хотелиерът в Приморско, обясняват лекарите в болницата. Тя е в клинична смърт, най-вероятно, за да ѝ правят индиректен масаж. И късмета ѝ, че на място е била тази жена. А екип на Нова стана свидетел на срещата между Теодора и Снежана, жената, която се бори повече от 20 минути за живота и до идването на линейката. Толкова се радвам, Теодора, че се пребори заради мен. Заради вас. Вие, ох, мисля, благодаря ви, много ви благодаря, просто от сърце. Най-важно е сега да бъдеш добре. Заради вас, в момента тук. В момента съм тук, дишам, живея заради вас. Мълнията, освен изгарянията, оставила и два белега във формата на сърце на ученичката в Софийската френска езикова гимназия. Имам два белега, които са в формата на сърце, отново от случката, което според мен отново е знак. За новините на Нова, Цеца Алексова. Близо 120 000 мълнии са паднали в Югоизточна Европа за последното денонощие. Това показват данните на синоптиците. А броя на секундите от момента на светкавицата до грамотевицата показват колко далеч е опасността от нас. Всяка секунда е равна на около километър разстояние. Как да се пазим от инцидент в градска среда, на път или в планината, провери Наталия Герджикова. Щом завали дъжд, светкавици започнат да прорязват небето. Най-добре е да останем вкъщи, казват експерти. Но ако бурята ни застигне навън, трябва да намерим безопасно място. Най-малкото, което да се укрие в автомобила. Ако това не е възможно, желателно да се влезе навътре в хода на кооперация, да не е на козирката, да не е отвън и в никакъв случай под дърво, в никакъв случай в отделно стоящи беседки, близо до електрически стълбове. Спирките на градския транспорт също могат да ни изиграят лоша шега. Имаме електрозахранваща мрежа на тези съоръжения. Хората, стоейки на банкета на тротуара до от навеса на спирката от метална конструкция, но тя не е заземена. Мненията на експертите се разминават за това дали телефонът ще привлече опасността. Но опитът на планинските спасители показва, че точно мобилното устройство било причина за инциденти. За това съветват. Да се отървем от всякакви предмети, щеки, мобилни телефони. А ако търсиме убежище до скален масив, не бива да бъдем залепени до скалата. Едно от златните правила е да приклекнем. Краката се прибират един до друг. Кляка се, възможно, най-ниско. Сядайки ниско плътно до земята, ние ставаме по-малка мишена. Основният път на мълнията през тялото е главата и гръдният кош. Така първите минути след инцидента са от съществено значение. Най-често хората изпадат в безсъзнание или не могат да дишат. Всичко, което води до възвръщане на пулса и на дишането, трябва да бъде осъществено от спасяващи, а именно изкуствено дишане уста в уста, притискане на гръдния кош, изправяне на сърдечен масаж, за да може да се поддържа притока на кислород към мозъка, защото на 5-6 минута вече мозъчните клетки умират. Ако имат късмет да оцелеят, освен изгаряния по тялото, някои от пострадалите имат проблем с слуха или зрението, казват лекари. Заради спрян ток се образуваха огромни опашки на границата с Кулата. Колоната от автомобили достигна близо 4 км към обяд. Затруднение имаше и в посока България. Проверките и на камионите бяха временно прекратени. От Електрохолд обясниха, че захранването е прекъснато заради аварии, причинени от мълнии, но уточниха, че граничният пункт Кулата разполага с аварийно захранване. Съоръжението обаче не било поддържано от граничните власти и затова се стига до ситуация границата да остане без ток, посочват още от Електрохолд. Липсата на ток принуди проверяващите екипи на Кулата да въвеждат данните на преминаващите ръчно. Най-сериозно забавяне се получаваше при пътуващите с непълнолетни деца. Че няма ток на границата, чакащите на опашката разбираха от телевизионните екипи. Така ли? Ау! Но е дошъл, бе. И това е хубаво. Да се надяваме до есента да оправят аварията. Предполагам, че всичко ще се оправи.
Опашката на обяд достигна 3 км. Полицията правеше всичко възможно да държи автомобилите подредени само в дясната лента, но отново десетки опитаха да търсят пряк път, който стигна до патрулката и до покачване на напрежението. Чакането за всички в крайна сметка продължаваше около 2 часа. Имах приятел, който беше по-напред и ми каза, че е минал за 40 минути. Но това се чува, дали се шегуваш с мен, или като зимата, както снега ни изненадва. Сега и оп, идваш в Гърция и опашка колона. Изненадваш. Толкова голяма не съм я виждал никога. Колко 4 км или нещо такова и не знам колко време ще продължи. Не е малка. Не е малка. Това са близо 2-3 км до границата. От електроразпределителното дружество обясниха, че токът на кулата е бил спрян заради аварии по електропреносната мрежа, причинени от мълнии. Случва всеки път се повтаря. И не знам каква е причината. 15 години сме в Европейския съюз и все още сме на опашка по границите. За новините на Нова, Антон Чавдаров. Нова опасна мода сред децата. След забраната на така наречените весели балони, пълни с райски газ, тинейджерите вече си купуват никотинови пакетчета, които приличат на бомбони. Проверка на Нова показа, че забраната за продажба на никотинови изделия за непълнолетни не навсякъде се спазва. Глория Николова работи по темата. Пробваме да си купим никотинови пакетчета, познати като СНУС, в произволно избран магазин за алкохол и цигари. Здравейте, може ли една кутийка СНУСки? Кутията с пакетчетата прилича на такава с дъвки. Заради съдържанието на никотин е забранена за продажба и употреба от непълнолетни. Благодаря, много лек ден. С разрешение от родителите на 14-годишното ни подставено лице, то успява да си го купи дори без въпроса на колко е години. Продаваха ми без проблем, казаха ми да се избера. Разказва, че снуските, както никотиновото изделие е известно сред тинейджерите, са нова мода и няма ученик, който да не знае за тях. Виждала съм доста хора да взимат. Има някои, които са по-силни, има някои, които са по-леки, може да ти стане много лошо, може изобщо да не ти повлияе по никакъв начин, зависи от това колко е силна и зависи от това дали си пушач или не. Пакетчетата се поставят между горната устна и зъбите. Причината е, че така никотинът се приема по-бързо от организма, а по-голямото количество може да доведе не само до прилушаване, казва кардиологът доктор Прокопова. Детската лигавица още по-бързо резорбира, всмуква веществата и едно дете, което до този момент не е приемало никотин, може да изпита и прилушаване, и гадене, до повръщане, до припадък може да се стигне. Може да се наложи и лекарска помощ, ако пакетчето се спука в устата не само на дете, а и на възрастен. Това ще доведе до огромно количество никотин изведнъж в кръвообращението, което може да бъде изключително опасно. Причината пакетчетата да се превръщат в мода сред децата е в приятното и намаленото усещане за тревожност, което носят, смятат специалистите. Ще доведе до привикване и до желание до все по-висока доза. Този млад индивид много по-лесно ще се подаде вече и на самото тютюнопушене, защото той ще има необходимост от никотин. Заради това трябва да се спазват правилата за продажба и контрол. Забранено за лица под 18 години. За новините на Нова, Глория Николова. Сега към новините от света. Руската федерална служба за сигурност обяви, че убийството на Дарья Дугина е извършено от специалните служби на Украйна. След престъплението извършителите са избягали в Естония, твърди още Москва. Украйна отрече каквато и да било връзка с взрива, при който загина 30-годишната журналистка. В Русия продължават да се съмняват, че цел на атаката всъщност е бил баща й Александър Дугин. Само ден след взрива Москва обяви, че е разрешила случая. Руската федерална служба за сигурност обвини украинските специални части за убийството на дъщерята на един от най-приближените на Путин. В изявление службата твърди, че Украйна е наела жена-посредник, която пристигнала заедно с малкото си дете в Русия в средата на юли. Тя наела апартамент в същата жилищна сграда, където живеела Дугина, за да научи повече за живота й. Заподозряната използвала кола с три различни регистрационни номера, след взрива избягала в Естония. От офиса на президента Зеленски отричат каквато и да било връзка с инцидента. Искам да подчертая, че Украйна няма нищо общо с това, защото ние не сме престъпна страна, нещо, което Руската федерация е. Тя е дори нещо повече – терористична държава. Единствено
обвинение, като че ли Украина направила този атентат. Ами това е естествено в путинския стил. Къде тук Украина въобще? 30-годишната Дарья Дугина е дъщеря на руския политически мислител Александър Дугин, водещ привърженик на войната в Украина, понякога наричан философа на Путин. Близки до семейството смятат, че цел на покушението е бил бащата, който е един от известните автори и застъпници на идеологията за руския свят. Той оказва влияние върху част от френската крайна десница и от 2014 година е включен в списъка с европейски санкции. Самата Дарья Дугина е обект на британски санкции за разпространяване на дезинформация за Украина. Русия поиска утре извънредна среща на Съвета за сигурност на ООН за ситуацията в АЕЦ Запорожие. Руският парламент също се събира извънредно в четвъртък на среща по въпроса. На нея ще бъде обсъдена заплахата за сигурността на АЕЦ, се казва в официалното съобщение. Междувременно в украинската столица Киев бяха забранени масовите събирания от утре вечерта. В северния град Харков властите планират и въвеждането на вечерен час. Мерките се налагат заради предупрежденията на президента Зеленски, че Русия може да направи, цитирам, нещо изключително грозно в сряда, когато се отбелязва Деня на независимостта на Украина. Още новини очаквайте в 9. Желая ви приятна вечер!